Благодаря, господин Председател. Аз подкрепих номинацията на БСП, защото първо бях много изненадан, като обявихте едно извънредно заседание днес и се готвих с това, което разполагахме като номинации. Още по-изненадан бях днес 3 часа преди заседанието, когато ГЕРБ оттеглиха своята кандидатка за директор на Националната здравноосигурителна каса. Колеги, тук говорим за над 7 милиарда бюджет, който е станал нарицателно за източване по времето на ГЕРБ. 7 милиарда бюджет, който гарантира на българското общество 20 години след реформата, 23 години от началото на реформата, че сме най-болни и най-недоволни от това, което се случва през последните години в България. По-страшното е, колеги, че това се превръща в поредния уреден мач, в който двамата организатори на залозите явно не са се разбрали кой ще бъде председателят на Националната здравноосигурителна каса. И днес сме поканени тук да слушаме всъщност единствено изказванията на БСП, които действително са показали един достоен кандидат. Не разбирам защо „Продължаваме Промяната“ не са го подкрепили и „Демократична България“, тъй като те нямат кандидат. Те нямат кандидат за почти нито една сфера в обществения живот. По-интересна е номинацията на Иванка Динева, която е протеже на бившия министър на здравеопазването Костадин Ангелов. Господин Ангелов не е излезнал от трибуната да обясни защо неговото протеже, което дълги години е работила с него, днес 3 часа преди заседанието си оттегля кандидатурата. Аз, докато се запознавах с номинациите за избора днес, попаднах на едни много интересни информации в обществените медии относно кандидатурата на Иванка Динева. Това е човек, който 2 пъти е уволняван дисциплинарно от Здравната каса, 1 път от Глинка Комитов и 1 път е уволняван от наследника на Костадин Ангелов в Касата. Второто уволнение е изключително скандално. То е за това, че тя не е давала 2 години информация за ковид леглата в София, за да може да се знае от Централната информационна система къде има легла. И с това си действие най-вероятно е предотвратила възможността много болни от ковид да бъдат лекувани адекватно. Това е голям срам. Излезте, господин Ангелов, и обяснете. Вие сте ѝ възлагали поръчки под праговете за обществени поръчки на същата тази дама за юридически услуги. Вие сте възлагали толкова много поръчки, че 54 милиона лева държеше Александровска болница след Вашето управление. Елате и кажете защо оттеглихте. Аз ще Ви кажа, защото е прокорупционна заради това. Благодаря Ви.